Здравейте и добре дошли в четвъртата част от серията Образователни филмчета за микроконтролери. Аз съм Билян, Елза Тено, Сергей Васил Елена. В миналия епизод успяхме да напишем, програмираме и тестваме първия си код, карайки един светодиод да мига. Въпреки очарованието на мига, не можем да отречем безмислието на програмата. В този епизод ще накараме микроконтролера да прави проверки, да взима решения въз основа на зададени от нас правила, да форматира данни в удобен за нас вид и да комуникира с компютъра. И всичко това в една програма. Въпреки че досега набирах за вас програмата на живо, в този и следващите епизоди ще обсъждаме предварително набран от мене код. Причината е проста. Обем и сложност. Отнеми около час да го измисля, набера, тествам, модифицирам няколко пъти. Процес, който ще ви спестя. Нека сега разгледаме кода. Искам да обърна внимание на един факт. Освен прагмите за тактова частота и бутлоудър, съм премахнал останалите. Те не са ни нужни, тъй като конфигурацията на контролера може да бъде задавана само при високоволтово програмиране, а не при програмиране с бутлоудър. Тоест тя е заложена в първата програма, която качихме, самия бутлоудър. Причината да оставя клок прагмата е нуждата на някои библиотеки, които ще използваме, да знаят каква е тактовата частота, като например библиотеката за серийна комуникация в този код. Тя използва тази информация за правилен тайминг на сигналите на серийния порт при различните възможни скорости на комуникация, които можем да зададем. Следва познатата ни инициализация на входно-изходните портове като цифрови. За да комуникираме с компютъра, трябва да инициализираме серийния OSART порт. Ако опитаме да го вършим директно, манипулирайки регистрите на контролера, това ще ни струва много време и усилия. За щастие в Java е предвидена библиотека за целта – Serial Hardware. Преди да извикаме обаче, трябва да укажем желаната от нас скорост на комуникацията. Правим го като дефинираме константата Serial Hardware Baud Rate, на която даваме стандартна стойност от 115,2 кбита в секунда. Когато инициализираме порта, кодът в библиотеката ще прочете тази стойност и ще извърши необходимите настройки за нас. Точно за това дефинираме стойността преди да инициализираме порта. Добавяме библиотеката към нашия код и извършваме самата инициализация след това. Как да използвате библиотеките, можете да научите, отваряйки ги и прочитайки коментарите в началото. Самите библиотеки са програми на Java, писани за нас от други хора и по същия начин както нашите, могат да имат подробно описание. В нашия код ще използваме още една библиотека, библиотеката Print. Тя ни позволява да изпращаме форматирани в удобен вид данни към различни устройства, като серийния порт и дисплей. Няма да изпадам в подробности, защото директно ще видим библиотеката в действие. Следващите редове даваме имена на входовете и изходите и определяме тяхната посока. Пиновете A4 и A5 или DI1 и DI2 са двата входа, към които има свързани бутони на развойната система. Тъй като оптоизолаторите на платката инвертират сигнала, когато бутоните са натиснати, имаме ниво 0, а когато не са, имаме ниво 1. Задаваме началните състояния на изходите. Това е добра програмна практика и докато тествах и пишех кода, се появи нуждата от това. Два от светодиодите светеха при стартиране на програмата, без да съм задал да го правят, което показваше, че има някакви случайни стойности в регистрите на портовете. По тази причина е хубаво да инициализирате всичките си изходи в първоначалното състояние, в което искате да бъдат, когато стартирате системата. Както виждате, написал съм командите на един ред. За прегледност. Няма проблем да организирате своя код, както вертикално, така и хоризонтално. Компилатора изчита абсолютно всички команди на реда и чак тогава слиза на следващия. Съветвам ви да преминете обстойно през описанието на езика, за да научите какви видове данни се използват и как да ги дефинирате.
Оставям това на вас, а аз директно ще дефинирам някои нужни нам. На първо място дефинираме една променлива – байтът S-count. Тъй като с 8 бита, съставящи 1 байт, можем да опишем 256 стойности. Трябва да използваме този тип променлива само с данни в този обхват. Ако се опитаме да запишем, например, числото 13000 или минус 150 в тази променлива, компилаторът ще ни върне грешка. Директно задавам стойност 16. След това дефинираме три низа или стрингове. Това са поредици от байтове, които могат да бъдат както букви и символи, така и числа, чрез които можем да запаметяваме, например, смислен текст. Когато дефинираме низ, в квадратните скоби, след името на низа, което сме избрали, можем да зададем дължината му или броят на байтовете в този низ. Компилаторът обаче е умник и ще разбере това сам, като преброи символите, които сме въвели в двойните кавички. Така, първият стринг ще е с размер 21 символа, вторият 13 и третият 1. Нашите смислени буквички ще бъдат превърнати в байтове, чиято стойност е зададена в стандартната международна ASCII таблица. По този начин данните, които ще изпраща нашия контролер, могат да бъдат разчетени и изписани правилно от всяка терминална програма. В третия стринг съм задал едно празно пространство, един space, който ще използваме за по-добро оформяне на текста. Нека сега разгледаме и самия главен цикъл на програмата. Първата новост за вас е командата while или докато. След командата следва условието, а след условието следва изпълнението. В случая. Предполагам, че директният превод изяснява функцията. В нашия случай правим следното. Докато и двата бутона не са натиснати или стойностите от двата входа са единица, влизаме в малък луп или цикъл, в който мигаме светодиода на изход 8. Начина, по който го правиме, сигурно ви е познат от предната програма, която написахме заедно. За да обединя двете условия, използвам ключът I. Контролера изпълнява този луп безкрайно дълго, очаквайки нашите действия. Натискането на бутон ни изкарва от лупа и трябва да проверим първо кой от двата бутона е натиснат. Правим това с командата if или ако. Структурата на тази команда е следната. Ако дадено условие е вярно, то направи еди какво си. Освен това можем да добавим условието в противен случай направи друго. Тук добавяме още една команда for или за. Тя ни позволява да накараме контролера да изпълнява едно и също нещо определен брой пъти, без ние да трябва да пренаписваме кода същото количество пъти. Нека сега проследим изпълнението на цикъла. Ако бутон 1 е натиснат, тогава 5 последователни пъти вдигаме и сваляме нивото на изход 1, като палим и гасим светодиода, свързан за него. След като завърши тази операция, главният луп превърта от начало и светодиодът на изход 8 започва да мига отново в очакване на нашия вход. Ако обаче натиснем бутон 2, си изпълнява следния код. Помните ли променливата S-count, която дефинирахме в началото, задавайки стойност 16? Сега ще я използваме като условие. Използваме командата while отново. Този път задавайки условието S-count да е по-голямо от 0. Това означава, че целият този луп ще се изпълнява, докато това условие е истина.
Използваме функцията от библиотеката print, за да изпратим данни през серийния порт към компютъра. В случая изпращаме съдържанието на string 1, който сме задали тук. След това изчакваме една милисекунда, поради причината, че микроконтролера е много бърз и трябва да дадем малко време на серийния порт да завърши изпращането на данните. Обикновено 1000 микросекунди или 1 милисекунда са напълно достатъчни. След това изпращаме string 3, който е едно празно пространство. След това изпращаме стойността на променливата scount в десетичен, в двоичен и след това в 16-тичен вид. По този начин показваме нагледно работата на библиотеката print и способността й да оформя данните във вид, в който ни е нужно. След това трябва да накараме терминала на компютъра да свали курсора на нов ред и да го прибере в началото, подобно на действието на ръчката на пишещите машини. Правим това с функцията crlf от библиотеката. След това идва един важен момент. Намаляваме стойността на променливата scount с единица. Това се повтаря 16 пъти, докато scount не стане 0. По този начин, на всеки следващ ред на терминала, би трябвало да ни се изпише число, което е с едно по-малко. Когато цикъла завърши, контролерът изпраща съдържанието на string 2 към терминала, което е това. И изчаква една секунда, преди да излезе от цикъла и от командата, от условието на командата if. След това контролера отново рестартира лупа и влиза в цикъла за изчакване. Нека сега програмираме контролера и да видим този код в действие. Кодът съм компилирал предварително. Програмираме. Успешно. Както виждате, програмата тръгна и процесора директно влезе в ето този първи цикъл, с който ни показва, че е готов, че двата бутона не са натиснати и че изчаква нашите действия. Нека сега да изпробваме да натиснем бутон 1. Според програмата, която написахме, трябва 5 последователни пъти светодиод на изход DO1 да светне и да изгасне. След това, когато този цикъл приключи, тъй като условието, че втория бутон не е натиснат, не е истина, главният луп ще превърти и трябва пак светодиода на изход 8 да почне да мига. Пробваме. Всичко е наред. Сега, след 5 примигвания на първия светодиод, контролера мина отново в режим на изчакване. За комуникация с платката ще използваме същия USB порт, през който я програмирахме, и терминалната програма Real Terminal. Отваряме порта. Аз съм направил предварително настройките. Имаме връзка. Сега натискаме бутон 2. Както виждате, данните пристигнаха форматирани във вида, в който ние поискахме.
Тук е стойността на променливата ескаунт в десетичен вид, след това в бинарен и най-накрая в 16-тичен, в три колонки. Това, което виждате тук, CRLF, е всъщност командата за преминаване на нов ред и за прибиране на курсора в началото, която съм настроил терминала да показва, за да може да видите, че я получава. Искам да ви обърна внимание на следното. Ако сега натисна повторно бутон 2, обратното броене няма да се състои отново и ще получим директно съобщението за приключване. Сещате ли се каква е причината за това? В този цикъл ние намалявахме тук стойността на S-count с единица. И накрая, когато условието да бъде равно на 0 се изпълни, ние оставихме променливата със стойност 0. За да можем отново да изпълним цикъла, трябва след приключването му да възстановим стойността на S-count. Нека пробваме да го направим. Трябва да го направим извън цикъла. Ще го направим тук. Прекомпилираме програмата. Проверяваме за някоя грешчица. Не, всичко е наред. Затваряме серийния порт от терминалната програма, за да го освободим и да може да бъде използван от бутлоудера. Препрограмираме. Нашата програма тръгна отново. Отваряме пак порта. Натискаме бутон 2. Обратното броене започва. Сега би трябвало, ако натисна бутона отново, да започне отново броене. Както виждате, функцията на бутон 2 вече е пълна. Това е всичко за този епизод. В следващия ще използваме аналогово-цифровия преобразовател, за да измерим напрежение, което едновременно ще индикираме на светодиодна стълбица и ще изпращаме към компютъра. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!